зайчо до гнездото. Летях край нас разни шипове. Виждам по черупката дръскотина за беда, за да мине дай целувчица. Сега замръзваме и тракаме с съби. Личи, че искаш да ме праснеш по носа. Замръзва бебчо, за това ще седне мама, ей така, това ще свърши работа. Щом звяра ни наплюе, се чикаме. Сега е време за игри и веселба. Да гледаш дечица е купон, кажи дали. Сега да пинем малко чай, а после пак игри. И ето че, почти сме на финала. А ти си изгорен, премазан си. Всичко струвало си е, нали? Най-важното е запомни, че любовта отново ще цари. О да, че любовта отново ще цари. Най-накрая. Отървах се! Ясно ми е какво си намислил. Няма да мине номера. Някакво си гуши-муши яйчице няма да ме размекне. Щом Уондър види как неговия лигав-мигав план се проваля, ще направя това, което правя най-добре. Ще сритам задника на някой звяр. Уахи! Започва се! Хей! Защо не останеш за излюпването? Защо? Да не съм гигантски летящ гущер? Да се катеря по планините като някоя тонна от качалка. Проклето яйце, защо ли изобщо трябваше да го правя? О, да, мага за да ще се събере. Вау, все пак се позискава. Влечуго, защо не тормозиш някой с твоя размер? Успокой се, миличко, всичко ще бъде... Наред? Малка бучка любов! Опито ми мен, дивия звяр.